Имате една много интересна презентация, аз имах възможност да я прехвърля. Ще помоля да разкажете малко за нея Мгм. и след това да обсъдим оплакванията на пациента, здравната система. Всеки път, когато говорим за здравеопазване, един от големите проблеми е свързан с дългосрочната визия, с стратегията. И аз започвам с това, че много често не може да си дефинираме какво точно значи стратегия. От една страна това е дългосрочната визия, от другата страна това е документа. И както Уинстън Чърчил е казал, планирането е всичко, а планът е нищо. Защото ако ние гледаме само документа, който в момента седи на сайта на StrategyBG, то е един документ, който е вече умрял. Планирането обаче е супер важно, защото по-важният процес на това да си дефинираме целите е процеса на планиране, а не документа, който се получава в резултат на него. Документа просто е един отчет на това какво сме направили като мисловен процес. Аз имах удоволствието да оглавявам групата, която направи стратегията до 2030 година, но това, че я направихме веднъж, не значи, че трябва да спреме с този процес. Защото стратегията има един сложен механизъм на това да координира всички възможности, а в здравеопазването ежедневно възникват нови възможности и нови заплахи, разбира се. И основното нещо е целеполагането. Когато ние говорим за стратегия, няма как тя да бъде изолирана от другите стратегии, които, например, това е нашата национална стратегия до 2030 година, в която ключов компонент е демографския подем. Тоест, националната ни стратегия казва, че трябва да се грижим много за хората. Как да се грижим за хората, ако здравеопазването мисли нещо различно? Така че от тази гледна точка е супер важно да имаме национална стратегия, която да хармонизира, т.е. здравната стратегия да хармонизира към националната стратегия и същевременно да не може да бъде отделена от глобалната стратегия за тъй наречените Sustainable Development Goals на Световната здравна организация и на Организацията на Обединените нации. Така че това е един документ, чието цели трябва да бъдат интегрирани както навън извън държавата, така и с нашата национална стратегия. И когато говорим за взаимодействие, много често давам тази графика, която показва къде е мястото на здравеопазването в здравето на нацията. То е около 20%. Останалите 80% са икономика, образование, околна среда. Тоест, ако ние наистина искаме да пазиме здрава нашата нация, здравеопазването е важен компонент да възстановяваме здравето, но не е толкова важен за опазването на здравето. И тогава образователната система и икономиката са много по-важни и затова няма как да имаме здравна стратегия, която да е изолирана от общата стратегия на нацията ни. Сега, когато говорим за критерии за това дали е успешна една стратегия или не, тези критерии, това е една графика, която направих преди около 6 месеца, което показва в Западна Европа, най-западната част на Европа, средната продължителност на живота е максимална. Колкото по-на изток вървиме, толкова повече средната продължителност на живота се скъсява. Тоест в Централна Европа тя е 5 години по-кратка от Западна, в нашите балкански държави е около 10 години по-кратка, а на изток от нас е от 15 години по-кратка. Тоест ние може да използваме продължителността на живота като много ясен маркер за това дали правим това, което трябва, за да може нашето здравеопазване да е читаво. И когато ние планираме, разбира се, тази стратегия, която приехме, вече е остаряла. Ние приехме преди няколко месеца, вече е остаряла и трябва постоянно да правиме препланиране и да виждаме дали тези цели, които си поставихме преди 6 месеца, все още са актуални. Защото, пак казвам, ежедневно възникват нови неща в здравната ни система. Но истински големият проблем е, че веднъж като имаме този документ и той седи на сайта на Министерството или на Министерски съвет, забравяме за него и не го въвеждаме. Тоест документ имаме, като някой пита имаме ли стратегия, имаме стратегия, документа, но той е много труден за въвеждане и аз съм вече в 7-мо Народно събрание в рамките на един мандат. Тоест 4 годишен мандат, вече съм в 7-мо Народно събрание. Тази стратегия беше направена в 49-то Народно събрание, вече сме в 51-то Народно събрание и сменихме няколко министъра по време на тази стратегия. Самото въвеждане е изключително важно, за да може да оценяваме напредъка по нея. И ако ние погледнем какво представлява напредъка по нея, се връщам обратно към критерия, който трябваше да имаме, т.е. средната продължителност на живота. И трябва да ви кажа, че има много неща вътре в нея. Ние може да оценим колко пари са изхарчени за здравеопазване и това е метрика, но
ние може да наливаме много пари, без да постигнем каквото и да е като ефект от това. И затова трябва да правиме това, което трябва и да отчитаме правилните неща. Един от много ключовите параметри в здравеопазването е имаме ли млади хора в здравеопазването. Аз много се радвам, че тук има една зала пълна с млади хора, защото здравеопазването се нуждае отчаяно от млади хора, които да работят в него и да дават своят интелектуален продукт и физически продукт към него. Но ако погледнем какви са промените на средната продължителност на живота, продължение на последните 30 на години, ще видим, че политиката като че ли има своето отражение върху този параметър. Тоест, стратегията на здравеопазването има ясно отражение на базата на политическото и въвеждане. И когато имаме външни стимули, какъвто беше COVID-а, това разколебава цялата система. И затова е много важно, когато мислим за здравеопазване, го мислиме глобално и да не мислиме за документа, който седи някъде на сайта, а да мислиме за процеса, който ние трябва да правим, за да го планираме. И накрая, оценката, разбира се. Това са елементите на здравната стратегия. Вътре има две зеленички неща, които аз много държах да присъстват в стратегията. Едното е нещо, което се нарича култура за безопасно здравеопазването. Когато завършваме медицина, ние полагаме една клетва, Хипократовата клетва. И в нея има едно изречение, което се казва primum non nocere. Първо да не вредим. Има една индустрия, която въплащава това, и това е авиацията. Когато ние мислим за самолети, най-безопасният транспорт в момента е самолетният, въпреки че това е най-опасният начин на придвижване. На 10 000 метра с 900 км, разчитайки на някакви мотори. Когато говорим за безопасност, тя трябва да е вкарана вътре в системата, което значи, че трябва да имаме стандарти, трябва да имаме чеклисти, трябва да имаме процеси и процедури, които гарантират безопасността на системата, защото за разлика от авиацията, която няма primum non nocere, медицината има такава. И второто нещо е остаряване в добро здраве и гериатрична грижа, защото ние сме най-бързо остаряващата нация в Европейския съюз, но и сме и нацията, която има най-малко гериатрични легла. Тоест, специализирани структури за грижа за възрастни хора. Така че, когато говорим за стратегия, трябва реалността да съответства на целите ни. Това са QR-кодове, които след това ще ви кажа къде може да намерите тези документи, но когато говорим за стратегия, наистина трябва да мислиме, че тези, които ще ни оценяват, ще са тези хора, които в момента все още не участват в този процес. Благодаря ви. Супер, благодаря ви, доктор Симидчиев. Да се върнем към оплакванията на пациента. Според вас, кой е най-сериозният проблем на здравната система? Като всяка друга система, която е супер сложна, защото здравеопазването е една от най-сложните системи ever. Тя интегрира твърде много неща в нея. Нашето тяло също е много сложна система. За да може да съществуваме в здраве, имаме нужда от обратна връзка и адаптиране на различни процеси. Например, кръвното ни налягане в легнало положение, в изправено положение е различно и то се контролира от вътрешни механизми. Трябва да имаме вътрешни механизми за обратна връзка. Дали това, което искаме като цел, като стратегия, се случва на практика. Ако ние имаме такава обратна връзка, ще имаме много по-малко проблеми. Понеже тази обратна връзка често се къса в нашата здравна система, защото едни правят едно нещо с най-добри намерения, но го правят самостоятелно някъде там в някой ъгъл, а то трябва да бъде интегрирано. И това е нещо, което е изключително важно, за да получим крайният резултат. А крайният резултат е хора, които са спокойни, живеят дълго и не боледуват много. Няма здравна система, която да няма боледуващи, има винаги, но честотата на боледуване е различна. България, например, и това е едно лирично отклонение, скоро зададах един въпрос към министъра на здравеопазването, в Националната стратегия имаме конкретен раздел за онкологична грижа, в която има много неща за превенция, профилактика, защото няма как да снижиме честота на онкологичните заболявания без да имаме превенция и профилактика. Същевременно обаче България е на последно място в Европейския съюз по програми, ефективни програми за превенция и профилактика. Как искаме, в стратегията пише, че до 2030 година трябва да стигнем 240 на 100 хиляди онкологично болни, в момента сме 257. Как да стигнем до това намаляване с 15%, ако продължаваме да нямаме превенция и профилактика?
имаме нужда от малко повече корпоративен подход, в смисъл обратната връзка и финансиране на тези резултати, които водят към целите, които сме си дефинирали в стратегията, а не просто финансиране на произволни процеси вътре. Така че имаме нужда от малко по-структуриран подход. Аз го нареках корпоративен, защото аз съм бил в различни роли и съм бил включително и в корпоративния живот и знам, че там резултата, разбира се, е печалбата, но процесите винаги носят обратна връзка към целта, която искаш да постигнеш. И ако не го постигнем това в здравеопазването, ще продължаваме да наливаме много в тази система, без да получаваме резултата. А резултата, за разлика от МВР и Министерство на отбраната, истинската национална сигурност се нарича здравеопазване. Споменахте, че се радвате да видите толкова млади хора. Как определяте проблема с кадри в здравната система? Има ли такъв? Има ли специалности, които са по-предпочитани, пък за други да има недостиг? Има и те, разбира се, зависят от краткосрочните финансови стимули, които съществуват в системата. Тоест тези специалности, които са зад по-доходоносни клинични пътеки, са по-предпочитани, защото хората могат да правят повече пари в тях. Което обаче въвежда дисбаланс в здравната система и има системи, които, в смисъл, представете си пожарникари, които се финансират на брой изгасени пожари. Ако ние нямаме постоянно работеща система на гасене на пожари, ние не можем да се справиме, когато възникне голям пожар, какъвто беше пожара с COVID-кризата. За да имаме работеща система, тя не може да се финансира от броя извършени неща. Примерно броят на апендектомиите, ваденето на възпаления апендикс. Ако ние финансираме на брой възпалени апендикси, ще се получи така, че някои хора ще вадат много апендикси. Просто защото могат, защото имат технологията да правят по-бързо операцията. Ние трябва да направим така, че парите да отиват там, където се постига по-малко онкологични болни, по-продължителен живот в здраве. Защото не е въпросът да поддържаме болни хора по-дълго време, а да имаме по-малко болни хора, което значи, че трябва да имаме превенция и профилактика в началото, което не всичкото зависи от здравната система. Зависи адски много от образователната система. Зависи адски много от Министерство на финансите. Но за да го постигнем, трябва да имаме общият поглед върху процесите и затова е нужен процеса на правене на стратегия, не самият документ. Документът е важен, разбира се, не искам да го дерогирам, но процесът е много по-важен. Да планираме и ежегодно да преустойностяваме дали тази стратегия, която направихме миналата година, пасва на това, което имаме днес. Вие споменахте за продължителността на живота и в България, и в Европа. Населението на България застарява. Ако приемем, че това означава, че е свързано с повече заболявания на сърдечно-съдовата система и ние знаем, че това се задава срещу нас като влак, можем ли ние да направим нещо сега? Какво можем да направим, за да сме подготвени за това? Ако говорим за превенция и профилактика, това значи да обучиме хората как по-продължително време да живеят в здраве, което значи хранене, което значи околна среда, което значи физическо движение, защото движението е един от най-стилните стимули за това да сме здрави. Което значи образователната система трябва да работи по-добре. И да обучаваме тези неща, вместо да водиме глупави разговори за това какво да влезе в програмата, трябва да обучаваме хората да могат да живеят здрави по-дълго време, защото няма световна система, която да може със здравеопазване да опази здравето на гражданите си. Здравеопазването се грижи много за разболяващите се и гледа да ги върне обратно работещи, докато опазването на самото здраве е междуинституционален проблем между образование, икономика и здравеопазване. И когато нещо не работи в системата, а то винаги ще има нещо, което да не работи, но когато ключови, големи неща не работят, като например нямаме ковиози в детските отделения, се появява гражданското общество, което събира капачки, за да може да направим това. По-добре е нещата, които може да направи гражданското общество, да не са ключови, важни неща, като например ковиозите, защото това е ключов компонент от здравната ни система. И това по никакъв начин не намалява огромното значение на това, което Лазар прави. Просто казвам, че трябва да мислиме глобално
и да правиме стратегия и да я проверяваме ежедневно и след това да следиме изпълнението на тази стратегия. Защото колкото е важно да я направиме, толкова важно е след това да я следваме и то измеримо да я следваме. Параметрите, които мериме, да са правилните параметри. Не броят на извадените апендикси, а примерно колко хора са загинали от това, че апендикса им е рупторирал и те са загинали от сепсис. Така че от тази гледна точка изключително важно е да разглеждаме този процес в неговата цялост, но да следиме изпълнението и да финансираме тези области, които вършат работа. Ние сме на последно място в Европейския съюз по брой медицински сестри и те продължават да падат. Защо? Защото получават между 1/3 и половината от заплатата на шофьор на градския транспорт, за да бъдем актуални в темата. Това нещо не може просто да ги вдигнем заплатите, защото няма откъде да вземем парите, защото от дълги години правим едно и също нещо. Но когато имаме стратегия и вътре има нещо свързано с човешките ресурси, трябва да мислиме за хората, които си дават живота. Примерно един лекар като доктор Брънзалов и като мене дава 25% от трудовия си живот, само за да може да почне да лекува. 6 години следване, 4 години първа специализация, това са 10 години от живота. Ако ние имаме 40 години трудов път, 10 от тези, т.е. 1/4 от целият ни трудов живот е отдаден, за да може да почнем да вършим тая работа. Ако аз искам да взема категория Е, за да мога да карам автобус, и то електрически, ще ми отнема около 6 месеца. За да стана лекар, трябва да дам поне 10 години от живота си, без да съм почнал да печеля от тази професия. Тоест 1/4 от живота си. И затова е важно да имаме и финансови стимулите да бъдат в системата правилно разположени. Много храна за размисъл. Останете за следващите дискусии, тъй като част от тези проблеми ще бъдат разисквани. Доктор Симидчиев, благодаря ви.